Здравейте! Аз съм Рая Христова от четвърти курс специалност музика и днес ще ви предам урокът за сюита, който се намира на страница 73 във вашите учебници. Хайде да започваме! Ще започнем с това какво всъщност представлява сюитата. Сюитата е многочастно музикално произведение, в което се редуват различни по характер части, обединени от една обща идея. В миналото те са били предимно танцови. По-късно се появяват и сюити, съставени от балетна, оперна, филмова, народна и друга музика. Сега ще обърнем особено внимание на сюитата Кармен. А вие слушайте внимателно всяка една част, защото ви поставям следната задача, а именно да дадете определения за темпо, динамика и характер на музиката. Като такива определения може да откриете на страница 15 във вашите учебници. Когато свърши урокът, ги снимайте и ги изпратете на вашата госпожа. Операта Кармен е едно върховно постижение в цялата френска музика. Това е дълбоко реалистично произведение, изпълнено с драматизъм и издържано от начало до край в народностен дух. Историята проследява живота на циганката Кармен, а музиката е наситена с живот и страст. Това е сюита за любов, която е написана в духа на испанския фолклор. В първата част, под парещите лъчи на слънцето, войници и граждани се забавляват по време на обедната почивка на тютюноработничките. Когато излиза Кармен, красива и дръзка, всички насочват вниманието си към нея. Единствен Дон Хосе не й обръща внимание и това събужда у нея женската амбиция да го спечели. Кармен запява страстна хабанера и хвърля цвете в краката на младежа. Дон Хосе е смутен, но времето на почивката е изтекло и работничките се прибират в фабриката. Идва Микаела, чистата селска девойка, която носи писмо от майка му. Така Дон Хосе успява да се откъсне от омайния чар на Кармен, но пронизителен писък го изтръгва от света на спомените. В разгорещен спор Кармен е наранила с нож една от работничките. Заповядват на Хосе да я арестува, но когато остават сами, Кармен успява да го убеди да я пусне да избяга, като му определя среща в кръчмата на Лила Пастия. Дон Хосе изпълнява желанието й. Yeah.
Заради това той самият попада в затвора, но 2 месеца по-късно в кръчмата на Лила Пастия е шумно и весело. Тук идват много посетители, без да подозират, че кръчмата е свърталище на банда контрабандисти. Кармен, заедно с приятелките си, са едновременно атракция за заведението и помощници на бандата. При пренасянето на контрабандната стока през границата, на красивите девойки се разчита да разсейват митничарите. Тук се разкрива пламенният темперамент на Кармен. Тази нощ е замислена солидна операция, но Кармен се противопоставя. Тя е разбрала, че Дон Хосе е освободен от затвора и с нетърпение очаква срещата с него. Тълпата посреща с възторжени викове храбрият, но разглезен тореадор Ескамилио. Всички се присмиват на Кармен и не вярват, че войникът ще дойде. В далечината обаче се чува неговата песен. Кармен го посреща, рисува му красотата на свободният живот и той, завладян от любовта си към нея, възторжено се присъединява към контрабандистите. La mer, c'est la terre.
В третата част бандата пренася през планината стоката си и отсядат за кратка почивка. Кармен и Хосе са мрачни. Младежът дълбоко страда, измъчван от измяната към войнишкия си дълг и тъгата по родния край. Кармен пък е охладняла към него и се държи предизвикателно. Двете й приятелки се опитват да разведрят атмосферата, гадаеки си на карти. Те съветват и Кармен да стори същото, но докато на тях се пада богатство и любов, за Кармен картите вещаят смърт. Идва Микаела. Тя е преодоляла всякакъв страх, за да спаси своя любим от властта на циганката. Микаела моли Хосе да се върне. Майка му е на смъртно легло и очаква любимия си син. Нещастникът не може да напусне Кармен, но тръгва с Микаела, а преди да напусне циганката се закамва, че отново ще се върне. В четвъртата част на площада на рода очаква с нетърпение началото на борбата с биковете. Тълпата радостно приветства тореадорите, водени от всеобщия любимец Ескамилио. Кармен също е тук. Приятелките й я предупреждават, че Хосе е наблизо и се крие, но циганката не се страхува от бившия си любовник и е готова да се срещне с него. Тук тя отново е представена като дръзко момиче. Петата част описва ранното утро в Севиля и казармата на войниците, охраняващи цигарената фабрика, където работи и Кармен. А сега нека видим края на оперното действие, в което Хосе убива Кармен, заслепен от страст и ревност, тъй като тя е влюбена в Ескамилио. Gore,
След като вече се запознахме с това какво всъщност представлява сюитата, ви поставям следната задача за домашно. Направете сюита от песни на различни народи. Може да бъде от вашите любими песни, но нека те да бъдат поне 4 на брой. След това изпратете линк с вашите произведения на госпожата. Надявам се този урок да ви е бил интересен. И се радвам, че бях част от него. Аз бях Рая Христова от 4-ти курс специалност музика.